Аз обичам понякога да пуша трева, когато ми се пуши, разбрали бе, момче, когато си запаля чака се чувствам много добре. Мисля се за космонавт за коли не, като го запаля много ми е яко, разбрали како. Ти живееш в някакъв измислен свят, мислиш си, че като пиеш ракия ще се чувстваш добре, но утре като се събуди сутринта те боли главата, нали бе педалче, с бронзово медалче. Аз като си паля качака ми е много добре целия ден, разбираш, и след това на другия ден не ме боли главата, взимам тази вата, правя си за ядене, кофа слайна. Ей педал, я си би майката бе. Ей, аз си би майката бе, пресени да живееш някакви измислени глупости. Слушай, бате ти Метатрона, какво ти приказва и какво ти разказва, бъдещето ти предсказва. Аз съм пророка на Господ, аз съм пратеника, аз съм Архангел Метатрон направо бе. Направо трябва да ви направят книга бе, ти бе майката бе, как стана това бе, как стана това бе, разбрали бе. Аз съм минал през всеки училища, минал съм всеки работи, само двойки има главата, бамо майката. Нали бе, двойки, тройки. Не съм отличник, нали бе бате, не съм отличник. Отличник е баба ти, майка ти и сестра ти. Разбрали ме, момче, спермата ти тече, още не си мече, с малко мече. Ей, сега ще ти разкажеш за живота. Просто палеш качака и се радваш на живота. Понякога може да си пиеш и уиски, обаче да не прекаляваш с алкохола, защото ще те боли главата, ще повръщаш. Аз съм имал случай, дето пия алкохол и повръщам, и ако повръщам всичко в салами, в крекери, банани, всичко бате, разбираш и ме. Да.